Otherwise you must think, if I kill him, God will be upset with me. But if I kill a horse, God says, no problem, it's just a horse. Иначе трябва да си мислиме, ако убия него, Бог ще се разочарова от мен. Но ако убия един кон, той няма да има никакъв проблем с това. Just if I come to your home and says, I want to eat your little dog. Или идвам у вас на гости и казвам, искам да ти изям малкото кученце. Then you will be very angry with me. Тогава много ще ми се ядосате. But then I can argue. Но аз мога да поспоря с вас. Why not eat your dog? Защо да не изядем твоето куче? This dog has not suffered like the animals in the slaughterhouse industries. Това куче не е страдало както животните в кланиците. Your dog had a very nice life. Твоето куче си имало един хубав живот. Eating good food. Яде хубава храна. So if I kill him now, ако сега го убия, we'll have a nice ecological meal. Ще имаме едно хубаво екологично ядене, хубава екологична храна. And you will call the police. А вие ще извикате полицията. Somebody wants to kill my dog. Някой иска да убие кучето ми. So why is the dog more important than the other animals? Защо тогава кучето е по-важно от другите животни? Why don't you understand this? Защо не можете това да разберете? This is my humble request to you. Това е моята смирена молба към вас. Why do I say this? И защо казвам това? Because I want you to learn how to love. Защото искам вие да се научите как да обичате. I want you to learn to love really. Наистина да се научите да обичате. And I want you to love the animals and the man as well. И да обичате както хората, така и животните. That's the only reason why I say these words. Това е единствената причина да казвам тези думи. Because that's the message of God to all humans. Защото това е посланието на Бог към всички хора. Mystical Buddhists, mystical Krishnas, mystical Christians, mystical anyone. Don't kill. Мистични будисти, мистични кришнаити, мистични ели какви си, не дейте да убивате. Whatever is your faith. Каквато и да е вашата вяра. If you go ahead with your faith without killing anybody and loving everybody, your faith is fantastic. Ако с вашата вяра вие помагате на хората и ги обичате, без никой да убивате и накърнявате, вярата ви е фантастична. But don't be fooled. Но не дейте да бъдете излъгвани. No argument in the world can justify the mistreatment of others. Нито един аргумент по света не може да оправдае злоупотребата с другите. Because that is the message which God repeats to each and every one of us inside the heart. Защото това е посланието, което Бог повтаря на всеки един от нас вътре в сърцето. Does anybody sitting here Има ли някой, който седи тук, is getting a message in his heart? Получава послание в сърцето си? The Swami is wrong. I can kill animals, no problem. Този Swami греши, аз мога да си убивам животни, няма проблем. Tell me if you feel that in your heart, that God is telling you that guy is wrong. Кажете ми, ако усещате това в сърцето си, че Бог ми казва, че този човек греши. I haven't met the first person who tells it. Дори до сега нито един човек не съм срещнал, който да ми каже такова нещо. Because God does speak to you if you want. Защото Бог наистина ви говори, ако искате. You just have to ask him. Трябва само да го попитате. Your inner voice will tell you. Вътрешният ви глас ще ви каже. Don't do this. Не го прави това. So now, are you ready to listen to your inner voice and to the religious universal truth? Готови ли сте да слушате вътрешния си глас и универсалният вселенската, универсалната истина? Are you ready to help this world to become a better place? Готови ли сте да помогнете този свят да стане едно по-добро място? It just takes one decision. Изисква само едно решение. No more meat, no more fish, no more eggs in my house. Повече не на месото, рибата и яйцата в моята къща. You can put a poster on your door.
И можете да сложите един плакат на вратата си. You can say, this is a meat, fish and egg free zone. Може да кажете, това е зона свободна от месо, яйца и риба. We are from the original kingdom of love for the animals. Ние сме от оригиналното кралство на любовта към животните. There's much more you can learn. Има още много неща, които да бъдат научени. And if you want to have spiritual strengths, Ако искате да имате духовна сила, can you please chant the names of God? моля ви, възпявайте имената на Бога. Any name of God. Което и да е име на Бога. That's why we said, oh my Lord, please let me be an instrument of your love. Затова казваме, моля те Господи, нека бъде инструмент на Твоята любов. That is our mantra, Hare Krishna. Това е нашата мантра, Харе Кришна. That's the translation. Това е превода. We chant it in Sanskrit because we have so many people from so many nationalities. Ние пеем на санскрит, защото има толкова много хора от различни националности. It's nice to chant in the original language. Хубаво е на оригиналния език да се пее. And that's the original language of all the Aryans and Indo-Germanic tribes. А и това е оригиналният език на всички арийци и на индо-германски племена. The original culture of this planet. Оригиналната култура на тази планета That has come from the Vedas. е дошла от ведите. And all our language are reporting about that. И всички наши езици, те показват това. And you will find when you do study etymology, Може да го откриете, ако започнете да изучавате етимологията. how much truth is still there within your language. Колко още много истина е останала вътре във вашия език. But I don't know the examples because I don't know Bulgarian. Но аз не знам примерите, защото български не знам. I can give you the Spanish Мога да ви and the Latin and the German and the English example. Мога да ви дам примери от немския, английския, латинския и испански. But it's just overwhelming. Но има изключително много. Просто прижда. And Ma, how you call mother here? Ма. Ma is a Sanskrit word. Ма е санскритска дума за баба. And it means the greatest love. И означава най-голямата любов. It means the Maha, the great love which is our mother. Маха значи велика или великата любов, която е нашата майка. And she is Ma Durga, Ma Bhumi, Ma Saraswati. She is the mother of all. И тя е майка на всички, може да бъде Ма Дурга или Сарасвати или Буми, но е майка на всички. Mother Earth and Mother Nature, they are all the divine mother expansions. Майката Земя и майката природа, всички това са божествени проявления. Every woman, every mother is an expansion of this cosmic power. И всяка жена, всяка майка, тя е проявление на тази космическа сила. So if you want to have a religion, Тъй, че ако искате да имате религия, worship your mother. обожавайте майка си. Worship Mother Earth. Обожавайте майката Земя. Worship her kindness. Обожавайте нейната милост. And mother is very strict. Майката е много стриктна. If you go to mother, say, listen, mother. Ако отидете при майка си и кажете, чуй майко, My brother is foolish. брат ми е глупак, And he eats so much. той толкова много яде. We can just kill him. Може направо да го убием. Then we save a lot of food. Ще си спести много храна. Then how will mother come? Тогава какво ще... How she will come out? Как тя ще реагира? Furious! Ще побеснее. Nobody can suffer here. Никой не трябва да страда. Nobody can make the others suffer. Никой не може да кара другите да страдат. Now this is mother and her kids. Това са майката и нейните деца. In this material world, Този материален свят обаче, all of us are the children of God. всички ние сме деца на нашата майка. And therefore, we have to learn how to love everyone. Затова трябва да се научим как всички да се обичаме. Then you will understand how beautiful everything
Тогава ще разберете всъщност колко красиво е всичко. How beautiful life is. Колко красив е живота. And how beautiful spirituality is. Колко е красива духовността. You saw the history of mankind. Историята на човечеството. When man started to think. Когато хората започнали да си мислят. When man started to talk. Когато почнали да говорят. He also started to believe. Те също почнали да вярват. And what did he believe? И в какво вярвали? He believed in mother. Вярвали в майката. He believed in the sun. В слънцето. And he believed in the soul. И вярвали в душата. He believed in consciousness. Вярвали в съзнанието. He believed in love. В любовта. And that was God. И това бил Бога. God was the truth. Той бил истината. God was the law. Той бил закона. And God was love. Бог бил любовта. And by accepting that, и като приемали това, the person became a priest. Хората ставали свещеници. Everybody who believes in love and the law and the truth is a priest. Всеки, който вярва в закона, в любовта, той е свещеник. They used to call them Brahmins. Те ги наричали брамини or shamans. или шамани. They were the people who taught love is one. Те са хората, които учили любовта е едно. And those who were ignorant, А тези, които били в невежество, aggressive, агресивни, they wanted to drink alcohol, искали да пият алкохол, and beat their wife, да бият жена си, they were restless. те били негодници And they were chastised. и били наказвани. Because nobody can give trouble to his family or to anybody. Защото никой не трябва да създава проблеми на семейството или на никой друг. Nor in the jungles, nor in the cities. Нито в джунглите, нито в горите, нито в градовете. Not in Istanbul and not in Bombay. Нито в Истанбул, нито в Бомбай. This is just not possible. Това не е възможно. So we have to find that original mystical message of life. Така че трябва да открием това оригинално мистично послание на живота. If we want to live a life happy, Ако искаме щастливо да живеем живота си, our children, нашите деца, they have lost this to large degree. те са загубили това до голяма степен. They think that life means to just have Facebook, Те си мислят, живота е да имаш Фейсбук, smoke marijuana, да пушиш марихуана, work little, малко да работиш and try to get as much as you can. и да се опиташ да заграбиш колкото можеш. And eat anything you like to eat. И да ядеш всичко, каквото ти хареса. And that's being taught И това бива учено, by our modern society. на това те биват научени от нашето модерно общество. Teach your children something else Учете децата си на нещо друго. if you want them to have any hope for their life. Ако искате те да имат някаква надежда в живота си. Otherwise, you will be guilty for their ignorance and their suffering. Иначе вие ще бъдете държани отговорни за тяхните страдания и за тяхното невежество. Thank you very much. Много ви благодаря. And if you have any Ако questions, имате някакви въпроси, don't hesitate to ask. не дейте да се притеснявате да попитате. I know that I said some things Знам, че някои неща, които казах, which are quite challenging, са доста предизвикателни and they were supposed to be like that. и така трябваше и да бъдат. Maybe I can produce some more vegetarians for Sofia. Може би мога да направя повече вегетарианци за София. Then Sofia will become a more safer place. Тогава София ще стане по-сигурно място. Any question? Има ли въпроси? Please don't be shy. Не се срамувайте. Somebody can break the ice. Някой може да разчупи леда. Yes.
Да мине български да наш. Искам да го питам, след като нашите традиции не се отвърли по месото следните, може би, 2-3 поколения на сам. Хората говорим с 4 правници, начин на култура и най-здравите правници са свързани с експлозивуването. И сега в този момент аз решавам да спра месото в това, че означава, че всичките родители, роднини, познати започват да се обръщат срещу тебе. И да питам, какво ти става, ще го не си лут или за къде ще. Как можем да ги накараме, какво да им казваме на нашите? Въпросът беше да повторя на висок глас, тъй като... Thank you for the question. Благодаря за този въпрос. We all went through these difficulties. Ние всички сме преминавали през тези трудности. Somebody had to stop slavery. Някой е трябвало да спре, например, робството. And many disagreed. И много хора не са били съгласни. Stop slavery? Are you stupid? Да спрем робството, ти глупав ли си? They're doing all our work for free. Те ни правят цялата работа безплатно. All you have to do is beat them up a little bit here and there, and they do what you want. Само което трябва само да ги биеш по-малко и те правят това, което искаш. So what a crazy guy are you to try to propose that slaves should be free? Така че какъв глупав човек си ти, че да кажеш, че робите трябва да бъдат освободени. It takes people with guts to change wrong behaviors. Guts. Изисква се смелост да се промени грешното поведение на хората. So this is what we have to pray for. Затова трябва да се молим. That we can have that power. Да имаме тази сила. Not only should we change our behavior. Не само да променим своето поведение, But before they ask us, но преди да ни попитат, why you stop to eat meat? Що спря да ядеш месо? Before they ask that, Преди това да ни попитат, you must ask, ти трябва да питаш. why do you still eat meat? Защо още ядеш месо? I heard a lecture. After that, I never touched a piece of meat anymore. Аз чух една лекция и вече от тогава не докосвам парче месо. It's bad for health, it's bad for the planet. Лошо и за здравето, и за планетата. It's bad for you, my friend. И за те, приятелю, е лошо. So stop it, please. Така че моля те, спри. Please, my friend, stop. Моля те, приятелю, спри. I love you. Аз те обичам. I will always love you. Винаги ще те обичам. Even if you eat meat. Дори да ядеш месо, But I also love the но animals. също обичам и животните. So if you join me, Така че ако се присъединиш към мен and we all stop eating meat, и всички ние спрем да ядеме месо, then my love for you will be much bigger. моята любов към теб ще бъде още по-голяма. So like this, a little bit touching the heart, you should do. И така човек докосва сърцето на хората. Трябва да направи така. Yes, Christmas without cruelty, that's a good idea. Коледа без жестокост е хубава идея. Има хора, които спират месото, не викат основни това, се чувстват да заместят свои неща и така. Тоест на тях продължава да им се тези месо. Това реално, след като те мислят и имат желание, това не е изискано вегетарианство. Is that they're not real vegetarians, they still have a desire. Трябва ли на сила тия хора да They press themselves to not to eat. или преодолят нещо друго? Or they have to overcome something else inside of them. Може би трябва да си готов за тази Maybe they have to be ready for that step in your thinking. Your question is very beautiful. Въпросът е много хубав. It means your compassion Значи, че ти изпитваш състрадание goes all the way to the point и твоето състрадание стига чак до там, we should not even keep the memory of the horrible taste. че трябва даже да не сме запазили спомен за ужасния вкус. But some vegetarian cooks
Но някои вегетариански готвачи they prove те доказват, that it's not the taste which is at fault. защото грешката не е по вкуса. The taste is made by cumin seeds, by so many different spices. Вкуса се прави от кимиона, от различните подправки. By those herbs, you can create so many tastes. От всички тези билки и подправки можеш толкова хубави вкусове да създадеш. Their tastes are not at fault. Вкусът не е проблем, не е грешка. And honestly speaking, И честно да говорим, if somebody eats a soya sausage, ако някой изяде, примерно, кремвирш от соя, and he says, I'm eating sausage, и нали, той ще каже, ето, ям сега един кремвирш. he's not so transcendental, Той не е толкова трансцендентален, but но no animal has to die. нито едно животно не се е налагало да умре за това. And that's the point, И това е въпросът. Това е въпросът. not the quality of thinking. А не качеството на тяхното мислене. But in India, Но в Индия, one of the countries of more variety of cooking dishes, една от държавите, където има огромно разнообразие на приготовление на ядене, in their Ayurvedic cooking, тяхното аюрведично готвене, they say that every meal should have 7 different types of tastes. там се казва, че всяко ядене трябва да има 7 вида вкусове, which are all the juices in your body, everything is activated, bitter, sour, sweet, pungent, everything is there. които активират всички видове сокове в тялото, като например стипчиво, солено, сладко, кисело. And in this way, the complete science of eating it teaches us delicious and healthy. Учени на вкусна и здравословна храна. Vegetarians are not suffering. Вегетарианците не страдат. Vegans can also have everything you need. Веганите също могат да имат всичко, което имат нужда. So this is not really a problem for us. Така че това не е действително проблем за нас. But the issue of love is number one. Но въпросът за любовта е на първо място. Like some people, they say beer is bad Някои хора казват, бирата е нещо лошо, because it makes people sick. защото кара хората да разболяват хората. But then they want to drink alcohol-free beer. И тогава те искат да пият бира, която е без алкохол. What can we do? Какво да направим? At least they don't go home and beat their wife afterwards. Поне не се прибират вкъщи да бият жена си след това. We hope. Надяваме се. Yes. Please. Може ли от начало? Че ли чух, извинявай. Да. Искам да попитам, Бог, що ме създава същества и Той не иска ли да страда, защо е създал хищници? Ние можем да ни ядем месо, да, и не могат. Кой? Животните? Да. Хищници. Then the carnivorous. They don't know. They cannot not eat meat. We can. Why is God created like this? A carnivorous has to eat meat. Well, first of all, our body is totally herbivorous. На първо място, нашето тяло е абсолютно растително ядно. Our body has nothing to do with a meat eater. Нашето тяло, устройство няма нищо общо с месоядство. But if you want to eat meat, Но ако искате да ядете месо, we have no problem with that. няма да имате проблем с това. But first you wait that the animal dies naturally. Но първо трябва да изчакате животното естествено да умре. So then you eat it, no problem. И тогава може да го изядете, няма проблем. One second, finishing this. In
In the Vedic culture, В ведическата култура they called it ahimsa leather. я наричат ахимса кожа, не An насилие. animal had died naturally. Животното умира естествено, They could take the hide and use it for agriculture and different things. взимат тялото и могат да използват за всякакви земеделски и други цели. The issue is not to kill. Въпросът е да не се убива. But as far as the question of you is concerned, Що се отнася обаче до твоя въпрос, we should practice kindness. трябва да практикуваме това да бъдем любезни. That kindness is the most important thing. И тази любезност е милост най-важното нещо. And when we can increase our kindness, it will only be good for us. И когато можем да увеличим тази любезност, това би било добро само за нас. And that is the principle. И това е принципът. There may be emergencies. Може да има някакви спешни ситуации. There may be cases a person had to eat some meat to survive. Да има случаи, в които човек трябва да яде место да оцелее. There are cases like this in the scriptures. Има такива случки в писанията. But not slaughterhouses. Но не и кланици. Not destruction of our rivers. Не унищожението на реките. Cutting all the Amazons. Да се изсича цялата Амазонка. Not like this. Не така. We have to be more concerned with everything. Трябва да сме по-загрижени с нещата. What do you want to say? Какво искаш да кажеш? You answered already. Пак мога да кажа, че е трудно. They say all the time that sometimes sometimes there is no that you have answered the question. Когато убиват животното, Because when they kill the animal, I know that there is a kind of a ritual който е много важно, which is very important. They ask, so to say, if, whether they can use it. Аз знам, че трябва да се държавне на It has to be said човек, когато in the ear and the one who said, after I give myself to you the next life. Yes, this is in the Vedas. Да, това се споменава в Ведите. Имам един въпрос. I have a question. Говорите за любов. You speak about love. Right? Нали? Right. Как бихте реагирали, How would you react когато дойдат хора if people come за вашата and they contaminate your river with poison, заразят вашата земя с отрова, contaminate your land with poison, поробват хората they enslave your people по различни начини? in different ways? Вие бихте ли продължили да ги обичате? Would you continue love those kind of people? Как ще реагирате? How would you react to that? You giving me a hard time. Да, ще посаждам в трудна ситуация. You know, actually, Arjuna, who listened to the Bhagavad Gita, който слуша Бхагавад Гита, he was a soldier. той е бил войн, He was a general. бил е генерал. And he tried to avoid the fight at any cost. И се опитвал с всякакви усилия да избяга от битката, от борбата. But when it could not be avoided, he fought for the truth. Но когато не е могъл вече да излезе от ситуацията, той се е бил за истина. But nowadays, Но в днешно време, today, днес, it almost does not work. това вече почти не работи. Chaitanya Mahaprabhu came 500 years ago. Преди 500 години се е появил Чайтаня Махапрабху. And he said, we can only fight with love. И той казал, ние можем да се бием само с любов. We can expose the people. Можем да изобличим хората. That's why Mahatma Gandhi is so famous. Това е защо Махатма Ганди е толкова известен. Because he wanted to get rid of the British. Защото той иска да се освободи от британци. And he knew the trick. И той знае трика. Don't buy anything from them. Не купувайте нищо от тях.
The British, they are some shopkeepers. Shopkeepers. Те са някакви магазинери. When you don't buy anything from a shopkeeper, the shopkeeper cries. Като не купуваш нищо от магазинера, той почва да плаче. Okay, let me give an example. Нека дам един пример. You know the American company Monsanto? Знаете американската компания Monsanto? Unfortunately, I know. За нещастие знам. They give money to people Те дават пари на хората, just to promote their products. за да си предлагат продуктите, да ги рекламират. And most of our land Повече is contaminated with their products. и по-голяма част от земята ни е вече How to замърсена с explain to техните the продукти. people Как? which are so stupid? Как да обясня аз на хората, които са толкова глупави? I will give you a website after that when we are private for some ideas about that. But Ще ти дам един уебсайт след това с идеи как човек може да се бори с тия неща. but you are conscious. Но ти си осъзна, Others are not. другите не са. Now it's your job И твоя е to работата make others conscious. да направиш другите осъзнати. Your friends, your family. Твоите приятели, твоето семейство. And we have to boycott those products. И ние трябва да бойкотираме тия продукти. Don't think Mahatma Gandhi had an easy job. Не си мисли, че Махатма Ганди му е било лесно. This is called khadi, Това се нарича хади материал. handloom, Това е тъкан, made on a weaving chair. което е направено на стан. Така, This cloth means money for the village, тази дреха значи пари за селото, not for the factory. не за фабриката. Gandhi said, И Ганди каза, nobody in India who loves me can use industry cloth. This is industry cloth. никой sorry. в Индия не може, който ме обича, не може да използва индустриална дреха. Only cottage industry. Само помучна индустрия. For this and so many other items. Домашна. Домашно производство. That was so terrible for the Britishers. И това било толкова ужасно за британците. The Britishers, they started making cloths on their machines И британците почнали да тъкат на своите машини дрехи, which were imitating the rough knots of the khadi. които имитирали тези по-груби възли на хади материал. And the people, you know, to educate everybody is not so easy. И да образоваш абсолютно всички не е толкова лесно. And the cloth is a big industry. Текстилната промишленост е голяма индустрия Everybody's wearing. и всеки носи дрехи. So then Gandhi said, okay, we make our own shops. И Ганди каза, добре, сега нашите си магазини ще направим. And only in our shop it's guaranteed it's village handicraft. И само в нашите магазини ще е гарантирано, че това е селско производство. They're called the Khadi Gramodian Bhavan. They still exist today. И до ден днешен съществуват такива магазини. Хади Грамодия Баван. Now more about Monsanto. И още нещо за Монсанто. My very good friend, Мой много добър приятел Dr. Vandana Shiva. доктор Ванда Нашива. She's one of the biggest fighters against Monsanto. Тя е един от най-големите борци срещу Монсанто. She has given them the hell of a time. Тя им създала, наистина им създаде ад. And she started in India an organization called Navdanya. Тя започна една организация в Индия, която се нарича Навдания. And Navdanya is creating seed banks in many parts. И тя създава много семена банки по всякакви части на света. In these seed banks, villagers get the seeds for free. И в тия места селите получават безплатно семената. And when they get their crop, И когато получат вече реколтата, they give 1.5 times the quantity of seed to the seed bank for giving out next time. 1,5 пъти колкото са получили количество на семената за следващия път, за да осигурят. I have started the same seed banks in South America. Аз в Южна Америка започнах същите банки за семена.
And it is a very, very important job for us to do. И това за нас е една много важна работа да свършим. Everywhere. Навсякъде. Organic or original seeds. Органични, оригинални семена. And in Europe, А в Европа, our main seed bank нашата основна банка за семена is in Vienna. се намира в Виена. There is one woman, she's like the mother of seeds. Има там жена, която е като майка на семената. If you grow and you don't have original seeds, Ако отглеждаш и нямаш оригинални истински семена, we will try to get them to you. може да се опитаме да ти дадем. And in Hungary, we just started the seed bank a few days ago. В Унгария преди няколко дни започнахме такава банка за семена. Actually, the seed bank's managers, they're the women. Тези, които управляват банките за семена, са всъщност жените. In Monsanto, it's just some bureaucrats А в Монсанто са само някакви бюрократи. patenting seeds and making prices for profit. Те се опитват да патентоват семената и да правят печалби. But what you say is very Но true. това, което ти кажеш, е наистина истина. We are too late. Много сме закъсняли. It looks like we are very much too late. Изглежда, че доста сме закъсняли. But is that a reason not to fight? Но това причина ли да не се борим? It means we have to fight more hard. Това значи, че трябва още повече да се борим. Not with love. Но с любов. Because the people who work in Monsanto, they are your brothers and sisters. Защото и хората, които работят в Монсанто, са твои брати и Many of сестри. them don't even know what they are doing. Много от тях даже не знаят какво правят. They just got a job. Просто в някаква работа са And намерили. the procedures of these companies, И процедурите на тези компании, which is buying our governments. които купуват нашите правителства, You know, a few days ago, при няколко дена, you remember the Rio Plus 20, помниш ли Рио плюс 20? when there was a World Summit on Ecology in Brazil. Имаше в Бразилия екологична среща. While the summit was going on, Докато вървяла тази среща, the CIA and Monsanto ЦРУ и Монсанто made a putsch in Paraguay and threw out the president who was against Monsanto. направили путч на български. В Парагвай свърли президента, който бил срещу Монсанто. So these guys are very organized. Така че тия хора са доста организирани. They have unlimited money. Те имат страшно много Yes, пари. because they print it. They print the money and they have the US Army behind them. И те имат за себе си и щатската армия. But still there are ways to go about it. Но пак си има начини да се правят нещата. But we have to become very strong activists with lots of love. Трябва обаче да сме много силни активисти с много любов. And if you eat a lot of prasada, Ако ядете много пресадане като предложена храна, food offered to Krishna, храна предложена на bring me the Кришна, sweet ones. Then you will have more love for that struggle. тогава човек ще има повече любов за тази борба. That's a very good instrument. Това е един много добър инструмент. It's the best thing you can get. Това е най-хубавото, което можем да получим. Let's start. Нека да започнем. And if you have more questions, Ако go имате ahead. още въпроси, продължавайте. Come on, don't be shy. You need a lot. Any more questions, please go ahead. Ако има още въпроси, давайте. I have a practical question. Yes? I'm strict vegetarian. And when my friends ask me, well, why don't you eat meat? And I tell them, I don't want any animal to suffer because of me. Then they say, well, why
why do you eat vegetables? They're also alive. And when I say that they're atheists, and when I explain that God does not accept food which is with blood, how shall I explain to them? You should tell them that they are very wonderful people. And that you appreciate very much that they care for the vegetables. And that therefore, the vegetables should only be eaten after they were offered to the Lord. That is an old tradition. And by following that tradition, our consciousness gets purified. Or you can also say, like Woody Allen did, I eat vegetables because I hate them. But that's only a joke. More questions? Има ли още въпроси? Финално искам да помоля да ми разкаже за първата си среща. Малко поетично така, стига вече с това ядене, с това месо и въобще, дайте нещо по-най. She's asking that you explain your first meeting with Prabhupada. I shall explain. Ще обясня. Oh, thank you very much. Много благодаря. Meeting with Srila Prabhupada was in Paris. Аз се срещнах с него в Париж. I was already a monk for almost 1 year. Бях монах вече от почти една година. But I had not met my guru personally. Но не бях срещал лично моя гуру. So I was in the airport. И бях на летището. Together with 200 more devotees. С още 200 други преданодадени. And most of them had not seen Prabhupada. Повечето от тях все още не бяха виждали Прабхупад. And we were just about crazy to meet. И направо бяхме полудяли да го видиме. So when Srila Prabhupada came out from the airport, и когато той излезе от летището, you saw 200 people falling on the ground like sticks. видя 200 души как падат в поклон на земята като пръчки. And Srila Prabhupada was standing there like an angel smiling. И Шрила Прабхупад седеше там и се усмихваше като ангел. And then the first thing he told me, и първото нещо, което ми каза, personally, лично, he said, той ми каза, spend the rest of your life giving what I give to you to others. Прекарай остатък от живота си в това да даваш на другите това, което аз ти давам на теб. Look, in 1 minute he gave me the service of the rest of my life. За една минута ми даде служенето ми до края на живота ми. And I accepted. И аз го приех. And I've never found another better idea what to do with my life anyway. И до сега не съм открил друга по-добра идея какво да правя с живота си. But at the same time, но в същото време, Prabhupada was a very practical man. Прабхупад беше много практичен човек. And he started the first ecological ashrams in America. Той започна с първите екологични ашрами в Америка. And he told us, you don't poison this land. И каза, няма да тровите тая земя. He was a great visionary of this ecological movement of today. Беше истински стратег
визионер на екологичното движение днес. At that time, nobody spoke about По Monsanto, това време никой не говореше за Монсанто, even though they probably existed already. въпреки че вече тогава са съществували. But nobody could imagine what kind of plan they are doing. Никой обаче не си представяше какви планове си правят. At least biopiracy and patenting of seed, that did not exist yet. Поне биопиратството и патентоването на семена още тогава го нямаше. This is a great crime against humanity. Това е огромно престъпление срещу човечеството. We are not talking about business procedures. Не говорим тук за бизнес процедури, We are talking about a crime against humanity. а говорим за престъпление срещу човечеството. And that has to be taken to the Supreme Court. И това трябва да бъде закарано пред Висшия съд, Върховния съд. Unfortunately, За нещастие, they own that court. те притежават тези съдилища. So we can only have the World Conscious Pact. Така че единственото, което ни остава е световният пакт екологичен, Is the conscious pact of boycott following Mahatma Gandhi's example. който следва примера на Махатма Ганди. And those who don't understand this, Тези, които не го разбират това, we have to wake them up. трябва да ги събудим. Who wants another one? Който иска, кой иска още. Don't be shy, I throw them. Не се страхуй да ще ги хваля. Не се прави нещо, връзка с неполитическите и не активни хора, които в крайна сметка са повече от всички. Ако се изтигне, нямаше такава нацка всички партии. Is there something which is done for those who are not in any political place? No, like, is there something is done to make a solution for those who are not in any party, in any like? Стане партия на всички безсърти. Well, vegetarianism is the number one issue of action. Вегетарианството е на първо място действието на най-напред. And we promoting the activities of the human revolution, which has many, many conscious awakening aspects, including the seed banks. Ние, например, представяме революция на лъжицата, която има доста убедителни аргументи, която помага на много хора. Ориентираме към изгъване, че се измори много. That was fast. There is a question.